последно да следи движението на Бран Перея. Удар на Бран Перея, 1-0 за Ботев Враца. В 17-та минута домакините излизат напред благодарение на своя колумбийски нападател. Йонас Там. Антуан Конте обаче участва в двубой на Гвинея. Може би му се дава почивка. Възможно за Марко Мажуга. Страхотно спасяване. Топката е във вратата. 1-0 за Ботев Враца. Бран Перея празнува неотдавна. Той сложи край на една доста дълга голова суша. И очевидно това му е помогнало, за да се отпуши. Сигналът е даден. Бран Перея ще има ли равенство в резултат? Дели Хидеет Ханкич ще запази преднината на своя отбор. Удар на Бран Перея. Прати вратаря в погрешния гъл. 3-3. Бе близо Георги Минчев до това първи да достигне до топката. Оттам вече може да стане много неприятно за Бариос. Бран Перея. Удар с глава на Даниел Генов и резултат е открит. Сякаш от нищото дойде това подаване от фланга. Даниел Генов бе оставен абсолютно непокрит на границата на вратарското поле и с главата му. По два жълти картона, така че виждаме всичко изравнено, а нулите са нарушени в този момент. Минутата е 63-та, а Бубакар Траоре бележи за 1-0 в полза на Ботев. Непростима грешка в отбраната на Арда. Оставиха човек абсолютно сам в наказателното поле при статично положение. Хубаво е това подаване, 1-1. Бран Перея се разписва, ето че точно час след началото на двубоя Ботев Враца намира начин да отговори на предизвикателството. Еко до сега. Бран Перея е човекът, който трябва да реализира тази дуспа от гледна точка на Ботев Враца. Срещу него обаче другия капитан Петър Дебърлиев. Засилва се Бран Перея. Стреля. Попадение за врачани. 2-0. Ботев Враца стига до аванс, който да даде глътка свеж въздух на футболистите на Христо Янев. А може ли пък Бран Перея да бъде големия герой, да бъде капитанът, който да поведе врачани отново към спасяване? Перея стреля безкомпромисно отново в същия гъл. Отново, за да даде огромна радост на феновете на Ботев Враца. Е, този сблъсък изглежда по всичко ще бъде спечелен от врачани. Сока и Мартин Бачев на практика играят в половината на етара. Всички, освен Красимир Костов, са в полето на гостите. Удар на Мартин Смолевски от далеча дистанция, рикошет и гол. Резултатът е открит в 32-та минута с доза късмет. Домакините повеждат в резултата. Поредното продължително постепенно нападение този път даде резултат.